Бях помолен от едни клиенти да почистя къщата им до сутринта. Обаче, когато влязох в нея, странни неща започнаха да се случват. Това никак не ми харесва. Знаете колко много мразя да си го причинявам това нещо. Обаче заради вашето забавление аз ще страдам. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Late Night Mob. Или иначе казано, страшна игра. Преди да започнем, ако искате още подобни игри, знаете, чупите тежко лайк бутона и се абонирате за канала, ако сте нови. А сега да започваме. Това никак не ми харесва. Шефе, търся те по мобифона. Sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup? I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you. Добре, добре. Очаквам обаче допълнително заплащане за тая услуга. Въй! Да още сега се насрах! А между другото няма пауза. Така... Стига бе, не ме стряскай! Взимаме мопа. И започваме да чистим. Дръдъсто. Мамо! Може ли да си ходя? Хора! Там има... лице! Ох! Това е буклук! Добре. Поставяме го в кофата. Имаме различни таскове. Да почистим банята, всекидневната, кухнята, коридора, офиса и... голямата спалня с банята, съответно към нея. И тук още без дисках се върнах в менюто. Боже, защо са го сложили там? Добре, с таб го включвам и с таб го изключвам. Така, тук какво имаме? Стая, която е блокирана, добре. Чух нещо! Зак? Ами... той коридор е чист, честно казано. Това не е ли отбелязано? Ами не, явно ще стане мръсен или какво? Въй! Какво е толкова мръсно тук? Ехо! Мале, мале! Кухнята е леш! Е толкова мръсно... не знам какво са правили. Явно имало голям студентски купон тука вчера. Така. О, има някой в банята. Ей, сега се насрах. Супер. Ако има хора... абе, стига си тропал, бе! Чистя! Та, ако има хора, които работят такова нещо... не знам как ще работят след като изгледат този клип. Нещо се отвори! Нещо се отвори! Кълна се! Ей, маяк! Който и да си там! Имам моб! Ще ти изтъркам лицето, обещавам ти! Ах ти! Играеш ли с мен? Някаква топка тупна. Кухнята би трябвало да е готова, да. Да се прекръстим. Тук има друг коридор. Добре. Аз съм малко болен. Малко. Само малко. Така. В кофата? Аз ябълка не моля да си взема за мен. Не заслужих ли поне една хапка? Какво може да стане в тази къща? Нищо. Само ме плашат. Някакви звуци, нищо повече. Аз съм безстрашен, ей! Няма какво да ме стресне. Добре. И коридорът е готов. Така. Тия лампи. Някъде ключ за тях няма ли? Его! Ключ ли трябва? Това е към офиса, добре. Остана, бе.
Bitch! Пш, пш, пш. Аваст! Страх ме вече! Отивам да затворя вратата. Къщичка! Остави ме на мира! Добре. Ако тази нощ не заспя, тази игра е виновна. Нека изчистим и тук бокуците. Така. Там има същия бокук, който приличаше на лице допреди малко. Нека го вземем. Оня, приятел, къде се скри? Ей, Турбалан! Ти не можеш да ме оплашиш. Така да не можеш, ама малко. Тук някоя куче се е изпикало. А тук нещо повече от куче. И това не е ли готово? Оу. Абе, това да не се следи от ритуали. Толкова големи черни петна на пода. И това е готово? Абе, аз съм златен майстор. Бързо, качествено и ефтино. Така. Там, що стана тъмно? Дъра-дъра-дъра-дъра. Не мога ли да затворя? Демит! Защо не мога да затворя? Защо? Ох! Добре, че това е кошче. Иначе, ако трябваше да излизам... А! Това прозвуча като Minecraft Creeper. Ехо? Защо не мога да затворя вратата? Ооо! Ядосвам се! Хем ме страх, хем не ме! Въй, маняк! Добре, страх ме! Страх ме! Официално ме е страх! Къде изкочи там тоя мишок? Ключа за спалнята. Добре, взех го, това е готово, нали? Приятел! Ай само да не ми въртиш такива номера, защото аз мога да се крия в тъмното и да ти изкачам. Ба! Що те няма са, а? Що не мога да те стресна? Ааа, тебе! Кво беше това? Ей! Не знам какво да кажа. Оу, сега ще изкочи под леглото, нали? Имаме ли кошче тук в тази стая? Интересно как по този начин почиствам петната, ама... Мале... Така ще си прехапя нещо след малко, без да искам. Имаме кошче, добре. Бам. Бам. Почти изчистихме. О, това на леглото. Сигурен съм, че ще стане нещо, ако го взема. Па! А, добре. Всичко е под контрол. Така. Евентуално в спалнята няма да има jumpscare. Предполагам. Надявам се. Какво е това там? Що е барикадирано? Въй, някой тука се е бил. Хо-хоу! Воу-хоу! Има черно петно. Камбанята. Това не ми харесва. Мале. Заслужавам, не знам. Награда за най-безстрашен чистач. Огледало. Така. Значи... На базата на опита, който съм натрупал, съм почти сигурен, че ако взема това или това, по-скоро това там, това огледало трябва да се обърне и да ме изплаши. Бре, нищо не стана. Учуден съм. Някой се обади от някъде. Не го виждам, не знам къде е. Оу, и тази стая е готова. Добре, остана ни...
банята и другата баня. И за малко щях пак да се върна в менюто и да откача. Връщаме се към другата баня. Още е рано да умирам. Мисля. Тя е... тук. Хоу. Тази завеса сега ще падне! Не падна. Майко мила, нищо не стана! Аз съм Господ! Ама там... не знам какво трябва съм, за да вляза. Пичове, наистина ме е страх. Ако гледате това видео след 10 вечерта... май ще спите на светнати лампи. Или ако сте оставили бокуци над земята, няма да смеете да си ги съберете. Аз ви казах, че тук е станало някакъв ритуал. Въй, маняк, това как да го изчистя? Хоу! Абе, този бая се е изпуснал. Готови сме. Go home. Абе... това няма да свърши добре са. Сигурен съм, видях нещо. Не. Не. Няма да му остави да си ходя, нали? Защото му изчистих кръвта. Или ще му остави? Вей, той бах ти добрия. Това ли беше? Очаквах нещо. О, този коридор. Този дълъг коридор. Към вкъщи. Бре. О! Не, не! А защо трябва да го инвестигейтна? Защо? Защо? Боже... Ей! Very dead. It might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house. I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it. Anyways, hope you're good and healthy. And alive. Okay, bye. Бах ти измамника! Каза ми, че призовал демон. И дано съм жив и здрав. Мерси, приятел. Жив и здрав съм. Ама на небето. Определено джъмскерчетата... някой ме посплашиха. Надявам се играта и епизода да са ви харесали. Ако е така, искате още не забравяйте, разшупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моя канал, за да не сите всеки ден линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай! И до утре!